с Богом на не многото добро, което сте ми искали. И още едно дълго, дълго с Богом. На теб, величие! Това е то съдбата на човека. Суетен блясък, краткотрайна слава. Дълбоко ненавиждам ви. О, колко е нещастен Този, който зависи от променливата милост на принцовете. в тясното пространство между усмивката, която той така жадува да съзре, И бързиен гняв, за него има страдание и гърчове, по-силно от удар с нож и от родилна болка. от днеска слънцето не ще огряваш палили покрай мен. Не ще златикам жил от вероможие в зрели жадно За моята усмивка. А сега тръгвай. Не стой с мен, човека, в немилост. Върви при краля ми. Аз му казах за твоята вярност. Той ще те издигне. И чуй от мен. Един узнал какво е славата. Измерил лично дълбоките и великите места в морето на честа. Отблъсквай честолюбието, драги, заклевам те. Ако за този грях Бог хвърли своите ангели в ада, как би могъл човекът образ Божий да преуспее с него? Обичай, който мрази. С честност човек постига много повече, отколкото си измама. Мир проси и злобните езици ще замлъкнат. Не се плаши да съди справедливо. И нека целите ти да съвпаднат с целите на твоята страна, на Бога и на правдата.